Здравейте! Искам да ви покажа разликата между различните сортове. Защото много често казвам, ако искате да имате плодове, засаждайте различни сортове. Това е една праскова, която има тук таме. Тук е единичка. Тук има 2-3. Тя се казва Spring Belle. Даже има 1-2 кадрави листенца. А това е най-известният сорт праскова Хале. Виждате, че при него следите от измръзване са съвсем малки. Ето. И тук има 2-4. Нагоре също. И то лекичко е измръзнал, но не е както останалите. Затова Хале си е най-известният сорт. Това е пък праскова О. Хенри. При нея имаме 50% измръзване, но все пак имаме достатъчно плодове, които като наядреят ще компенсират това, че са малко по-малко. Затова е хубаво човек, когато си купува овошки, да си избира различни сортове. Всяка по различно време е устойчива на различни повратни студове ли ще бъде, през зимата ли. Ето прилично дърво. Здравейте! Сега да ви покажа разликата между два сорта, които са много хубави. Този се казва Аурора. Не знам дали виждате, защото аз не мога да видя нито един плод. Цъфтя и сега няма никой. А това е сорт Early Orange. Ето. При същите условия не са много, но тук имаме плод. Затова повтарям на всички. Съдете различни сортове. Има по-студоустойчиви, на различна степен от времето измръзват, в различна степен. Така че, ето погледнете и тук. Това е Early Orange.